поставят в Ловеч, където бащата на Никола Цвятко го купува на някой доброш от тук. И по такъв начин по-късно документите с патента. Не е знала, че купува клони с документите, но когато жена му се връща от затвора, тъй като Никола Цвятко след като е освободен в София, реши 3 месеца в Ловешкия конар затворен, но след като се прибира вкъщи, става ясно, че документите са в съдлото на коня. И така, ви казвам, преминавайки чрез зимния